Еми така, приятели, за днес няма да играем никога повече Brawl Stars, просто защото си правят играта както тя. Не може просто от години се занимават с тази игра и просто не може да я поддържат и не можат. Какво мога да ви кажа? Сега актуализацията не ми иска да са такова, бе. Защото трябва да добавят винаги на апдейта. На апдейта трябва да добавят винаги 100 гигабайта памет трябва отгоре, бе, брат. Ви добре сте, бе, брате. И това е. Чао от мене. Просто мисля да спирам с Brawl Stars, брат. Тя игра не е хубава, брат. Лично не е хубава, брат. Имах мисля да направя 100 видеоклипа на тази Brawl Stars. Ама като гледам няма да е. Като гледам няма да е. Като гледам ще започвам друга игра. Като гледам. Просто тази игра не става за нищо. Тя игра е holy shit, бат. Holy shit е тази игра. Просто не може да си играят играта добре. Не може просто. Тази игра... Цялата игра е 1 гигабайт памет в момента и повно това не се заслужава, защото е една тъпа игра. Има някакви там скинове, минове, някакви брои и там се пуска, че играе с тъпите герои. Става мърмалат и нещо подобно. Просто тази игра не става. Не става. Не знам как играят тези шампиони тази игра, обаче не знам как да търпят. Просто да. И това ще от мене. Просто в събота и неделя няма да има клипчета никакви. Ще реши какво да играя. Може да играя Subway Surfs.